Включваме се пряко от базата в Панчарево, столицата, където след броени минути ще започне дербито на 17-я кръг от елитната ни юношеска футболна група до 19 години между вечните съперници ЦСКА и Левски. Пряко в ефира на B1B Action TV. Аз съм Красимир Николов, а мой гост-коментатор днес е нашия изтъкнат футболен специалист Вили Вуцов. Казвам му добре дошъл, който бърза да успя да стигне все пак. Беше и на първия матч от този кръг. Славия Черноморе, един на един, за него малко по-късно. Ето и главните действащи лица в този двобой. Прекрасно време за игра, около 100 фена. Надявам се да се увеличат с течение на времето. Много ви гости малко по-късно. Домакините от ЦСКА с номер 30 на вратата Кристиян Сотиров. 2 Крум Николов, 5 Йоан Баоренски, капитан на отбора, 3 Симеон Чатов, 16 Кристиян Атанасов, 6 Емил Ценов, 19 Александър Александров, номер 22 Асен Дончев, 10 Росен Петров, 20 Даниел Иванов, 7 Андрей Йорданов. Резервни състезатели, с които ще разполага наставникът на армейците Дани Морале, са на вратата с номер 1 Илия Шаламанов, 8 Христо Радков, 14 Цветомир Цанев, 4 номер Мартин Аврамов, 18 Марк Папазов, 23 Иван Донец, 15 Юлиан Илиев. Ето и състава на Левски. В традиционния син екип на вратата с номер 12 Иван Топалов, пред него с 15 Васил Сапунджиев, 28 Богдан Костов, 3 Александър Макрис, 22 Киро Киров, 88 Айван Ангелов, 26 Радослав Гайдев, номер 18 Йордан Георгиев, 10 Патрик Габриел Галчев, 7 Ремзин Еджип и номер 14 капитана Георги Александров. Наставникът на сините Димитър Телкиски ще може да разчита в по-късен етап от двобоя на Цветенин Ставрев на вратата. 16 Юли Подвързачов, 2 Виктор Викторов, 4 Симона Игнатов, номер 24 Драгомир Радев, 11 Джан Хасан, 19 Тодор Найден. Съдия на тази среща главен съдия Георги Николов от София, първи асистент Георги Тодоров, втори Георги Великов, делегат на Българския футболен съюз Любомир Апостолов. Тук що чуте и първия сарийски сигнал ЦСКА срещу Левски. Дербито на 17-я кръг на елитната ни юношеска футболна група до 19 години. Сега давам думата и на моя гост Вили Вуцов да сподели своите очаквания. Какво очакваме от това дерби пред 19 годишните, господин Вуцов? Здравейте. Първо да кажа, че наистина една страхотна обстановка. Отлично време, слънчево, приятно топо за сезона, страхотен терен и два отбора заредени с това да се победят предвид на това, че са първоприемници на големи клубове, на Левски и на ЦСКА, млади играчи, които много от тях са влезли в полезрението на първи отбор. При всяко положение, всеко едно момче от тези, които е на терена, ще иска да направи такова впечатление, че да попада по-често в първи отбор. И най-вече, още повече, интересността на двобоя идва там това, че са първи и втори в временното класиране в момента на първенството. ЦСКА води, Левски са втори. Познавам по-добре определено отбора на Левски, познавам не лошо и отбора на ЦСКА, но при всяко положение играчите на Левски ги познавам един по един. Има липсващи имена и в двата отбора. В Левски отсъства Мартин Петков, който по обективни причини е в първи отбор, предвид на контузите на наказанията в първи отбор е там и няма как да вземе участие. И в ЦСКА чух, че Смоленски вчера в последния момент е направен светкавичен трансфер и отишъл в отбора на Литекс, където явно, че ръководството е преценило, че ще трупа опит в мъжкия футбол в Б-група, което може би е добре за него. Абсолютно, само да ти прекъсна, първо опасно положение, добро фалцово изпълнение от страна на Асен Дончев, ако не се лъжа, с номер 22 и топката премина близко до вратата, реагира вратаря Иван Топалов. С оглед на това, както и ти каза, че са първи и втори във временното класиране, може ли да очакваме, че ще има напрежение в редиците на ЦСКА, тъй като те не играха в първия кръг срещу Верея служебно, а Левски спечели с 5 на 0, така в ритъм може би да каже, че влиза. Ами Левски игра, аз познавам отборите. Пирин е един от най-слабите отбори, нека да не ми се обиждат, просто от тази възраст, може би това поколение в Пирин. Аз уважавам безкрайно много школата на Пирин, но в този му отбор е безкрайно слаб. Аз съм го гледал поне 3-4 пъти. Нормално е Левски да ги победи 5 на 0. Даже и повече да ги беше победил, пак нямаше да бъде естествено. Така или иначе, при всяко положение Левски направи тренировка, която е положителна. Но това според мен не би било важно и не било в този момент, не би било натежало на позициите на двата отбора. Двата отбора има доста момчета, които са, нека да поясним на нашите зрители, че това са общо взето футболисти от два набора, 2001 и 2002. 2002 има едно междинно първенство, което е тук в София околностите. Зонално, да, по цяло. Точно така, но основно футболистите, добрите в двата отбора има доста футболисти 2002 и в
и в Левски, и в ЦСКА. И освен това има и доста играчи, които са в национален отбор. И в 2001, и в 2002. Мисля, че сега горе-долу си направих една бърза така равносметка. В ЦСКА мисля, че са 4-ма и в Левски са 2-ма, 3-ма също. В 2001, 2002, нека да кажем, че от една година просто не е събиран и не се знае какво се случи и кои са играчите в 2002 в национален отбор. Но така или иначе, пак казвам, доста добри, доста перспективни играчи има в двата отбора. Прави ми впечатление, че двата отбора категорично е най-съща схема на игра. 4-2-3-1. С един изявен централен нападател и двама флангови играчи, едните и другите. Имат на двата фланга и двата отбора имат добри единици. Асен Дончев, който преди малко би първи удар, е играч на национален отбор. Тук от близката страна на това е 10-ти номер, Патрик Галчев също е национал. Това са все момчета, нека кажем, че в Левски има двама души, които имат вече професионални договори с мъжкия футбол. Патрик Галчев и Айван са двама футболисти, които са подписали професионални договори. Тренират от време на време с мъжете, влизат в юношеската формация. Сигурно ще дойде техното време за първи отбор. Дай Боже, те да си го отвоюват. Влизане в първи отбор става с играя, с добри изяви, с битка, с показване на терена, с правена на разлика в тези мачове. Същото важи и за ЦСКА. Капитан Иван Боренски е много добър футболист национал. Асен Дончев и така, да не ги изреждам. Мисълта ми е, че има добри футболисти в двата отбора, които могат да направят добър спектакъл. За сега малко по-позитивно започват двата отбора, така по-позиционно иска да кажа, извинявам се. Не смеят да рискуват. Предпазливо, да. Да, не смеят да рискуват, виждате, малко повече безмислени такива подавания назад и настрани, но предполагам, че и двата отбора тактически добре са се така подготвили да играят на всяка цена, да го спечелят мача и може би в началото малко повече са търпеливи. Какво можем да кажем за новия треньор на Левски? Все пак миналата седмица дебютира Димитър Тилкийски, много познато име, но все пак за У-19 предполагам, знаеш почерка му как работи? Нека кажем първо, че целият щаб на Левски е сменен. През предния сезон старши треньор беше Данчо Петков с помощник Владко Шаламанов и треньор на вратарите също е друг. Тук сега на Владко Шаламанов, доколкото разбрах, Боби Костов помага, така че целият треньорски, който пък е основният треньор на 2002, така че целият щаб е сменен. И виж, аз познавам Мечо като един страхотен футболист и много добро момче. Пожелавам му успех, той беше в школата на Левски, явно, че в школата го познава добре, гласували са му доверие. Все пак това са футболисти, които са вече почти готови за мъжкия футбол, които трябва да се развиват, да развиват вече не само общи качества, да развиват високи качества, за да влезат да играят в първи отбор. И когато Мечо Тилкийски е един футболист с уникална, перфектна техника като играч, сега ако камерите го покажат, го видят, че той в момента продължава да бъде в такова перфектно състояние като фигура, мисля, че доста може да покаже на тези млади играчи, особено от към техниката. Същото въжи и за Дани Моралес. Също въпроса, веднага връщам топката в поразиция. Дани Моралес беше един страхотен играч, който аз така харесах. Той пък не беше с такава перфектна техника като Мечо. Но пък боец със сърце. Но пък такъв боец, да, по нашите терени сигурно се ражда на 100 години веднъж, дето има една приказка. Така че очаквам, че този треньор също ще докара достатъчно добра и не случайно. Аз съм сигурен, че в началото на първенството никой не е слагал сметките ЦСКА да бъде на първо место на този етап. Може да свърши на първо место, но и да не свърши на първо место, достатъчно добре работи и достатъчно добре развива отбора. И то с солиден аванс, както и каза ти, първи са с 5 точки пред Левски, с 8 пред Ботев. Следва една друга няколко отбора, Черноморе, Берое, Славия, както и ти каза преди малко, завършиха един на един. В някои от удобните случаи ще имаш възможност да споделиш как е преминал от двубоя. Но не ти ли прави впечатление, че У-19 за първи път се разкъсва на толкова явно на първа седмица и на останалите отбори, както каза и ти, доста голяма разлика? Краси, е нормално предвид на това, че някои клубове слагат много повече инвестиции и слагат наистина един голям такъв смисъл увереност да развиват школите си и да развиват играчи. Правят селекции, взимат не от собствените си градове, от други места. Знаеш, Левски и ЦСКА имат интернати, в които влизат доста добри играчи отвън. Също важи за Ботев Пловдив, който има една страхотна школа. Виждаме Ботев Пловдив в днескашния матч, прочетох, че имат 7 човека от школата вкарани в групата. Това е тестата. За мен е, така мога да кажа и нещо друго, Черноморе през наборите 2001 и 2000-та имаха такова поколение, което съм сигурен, че още 100 години няма да имат.
просто така се е оформил. Не само шампонски, страхотни играчи. Илян дава възможност на доста от тези момчета да играят първи отбор. Аз мисля, че има още готови. Там мисля, че има още готови и които и сега играят в 2-1 и в... Харесаха ми. Днеска пак Черноморе ми харесаха. Славия, знаеш, една традиционно също високо квалифицирана школа. На този етап като че ли малко са по-назад от другите отбори, но тези отбори, които ги изредихме до сега, наистина са много силни. Мен ми се иска да виждам един Локомотив Пловдив също в такава като че ли колебаеш се на прилив и отлив. Ами искам да го виждам по-силен. Не, ми е този Локомотив Пловдив, който така отговаря на първи отбор. В момента виждаш, че първи отбор на Локомотив Пловдив е на второ место в Висшата лига. И то не е случайно там. Локомотив Пловдив е там абсолютно заслужено предвид на изявите и така на това, което прави първи отбор. И като сложим в тази графа, че в първи отбор има на Локомотив Пловдив в момента доста чужденци, мисля, че и ръководството, и феновете искат да виждат повече такива млади техни играчи. Може би там трябва да се набрегнат още, за да изкарат и те добри играчи. Предполагам, щом Георги Иванов е спортен директор, може пък да има някакво да се прокара някаква нишка. Георги е сериозен мъч и разбира от футбол и предполагам, че и в неговите идеи, в неговите мисли най-важното нещо е това да има добър първи отбор. Не споменахме само Беро от тази водеща седмица. Ами виж, Беро малко са на приливи и на отливи. Не мога да разбера защо. Така отбора им аз го гледах. Гледах го първи сезон, победиха септември в един матч 5 на 0 и ги разгромиха. После ги гледах, пък загубиха на Герена безславно 3 на 0. Така че Беро е с един отбор на приливи и отливи. Няма много момчета в първи отбор. Един или двама, ако не. И другото нещо, което прави при всяко положение, така за мен е едно негативно... Как да кажа, не би казал явление, а може би обстоятелството е това, че в мъжки отбор на Беро е последните 10-15 години почти няма играч и слязва от школата на Беро, което при всяко положение съм сигурен, че и на старозагорци, и на хората, които обичат и футболът като цяло, им липсва. Липсва им това нещо. За Лудогорец не трябва да кажем някакво думи. Вися, Лудогорец, те са при всяко положение винаги са с едни гърди напреде, върват нещата в Лудогорец както трябва да бъдат. Жалкото е, че единственото, което е жалко, може би, което на този етап трябва да се промени, е, че играчи от тази школа трябва да влезат в първи отбор. Но нека да кажем и нещо друго. Лудогорец има и още нещо. Лудогорец има един отбор в Б-група, в който играят основно точно такива играчи, които почти много мачове. Аз бях ходен ден на Лудогорец Интер и понеже имам там 2-3 момчета, които са доста така познати мои. И мои момчета, аз направо си им викам мои момчета, говорих с тях и те ми казаха, че от това, което имам информация, че първите два кръга са играли пълни титуляри в първи отбор, което показва, да, имало е в единия матч с Локомотив София 4 човека свалени от първи отбор, но основно се разчита на момчета родени там 2000, 2001, 2002 в Б група, което за тях е един страхотен, как да кажа, страхотен опит. Трамплина, да. Да, опит и всичко. Стига да получи шанс, някакъв момент да получи шанс и в първи отбор. Така, уважаеми зрители, след като направихме, бих казал, пълен анализ на елитната група, сега каза вече господин Вуцов за тези отбори, които са в дъното на таблицата, все пак, нали, да ги споменем кои са, но както и вече казахме, това са отборите на Дунав Русе, което поне според Мартин Христов има възможност да говоря с наставника на Морец, така че е приятен отбор, не знам дали имаш впечатление, дали си наблюдал. Гледах ги миналия матч, целият матч играха много добре. С Славия 0-0, да. И изглеждаха доста добре подредени. От това, което разбрах, че има 4-5 човека, които са били техни юноши, са били двама души от ЦСКА, са се върнали. Вратарен, който е бил на друго место, един човек някъде от... 4-5 човека са се върнали и от септември един национален играч, бив централен защитник. И така бяха изключително добре подредени, позиционирани стани въпрос. Аз много мразя тази дума, като някой каже наредени. Те са нареждат само като биеме център и после отборите се движат напред-назад, на зависимост където се налага и се позиционират и се движат. Но те бяха наистина добре позиционирани, добре, грамотно. Да, малко по-дефанзивни бяха, но абсолютно заслужиха точката на стадиона. Това беше, може би, изненадата на кръга. Сега в момента се играе още едно, така бих казал, столично дерби, макар и силно казал, както ти споменава вече, септември срещу Царско село. Сега първо по-грубо нарушение в тази 12-та минута. Може би ще видим първи жълт картон. Абсолютно. На номер 26. Това е Радослав Гайдев. Е играч, който е роден 2002 година. Той е от по-малките. Добър играч. Дефанзивен хал в отбора на Левски. Той е 2002 година.
Много добре го познавам. Така, едно момче с голямо сърце. Не е от най-техничките, но за сметка на това тича и покрива голям периметър и това му е характерното. Тук може би малко прекали с агресивността. Този фал абсолютно е заслужен картон. Абсолютно, да. 13 минута. Жълт картон за Левски. Радослав Гадиев, показал главния съдия Георги Николов. Казахме вече Септември, Царско село. Не сме изброили още Пирин Благоевград, ти казвам с няколко думи. Мисля, че няма какво да се връщаме. Да. И останаха Янтра и Монтана. Също слаб отбор, доста. Монтана не е толкова слаб отбор. Монтана е така добър отбор, приятен отбор. Гледа го. Не от отборите. Значи, когато Пирин и Янтра спечелят точка срещу някой тия водещ, наистина изненада. Докато Монтана, особено на собствен терен, могат да създадат главоболие на всичките водещи отбори. Смисъл, че могат да играят равностойно и да печелят по нещо. Дори ми прави впечатление, че някои от мачовете си играят и на централния стадион, което все пак е... Абсолютно. Имат, Монтана има два отбора в елитните, 17 и 19, което е абсолютно поздравление за, за цялото ръководство на Монтана, че не разчита само на чужди кадри. Не случайно вече започнаха, те го отчетаха, че особено в Б-група, там където трябва да играят двама по-млади играчи, имат пропуски. През първата година, като бяха в Б-група, младите им играчи бяха меко казано катастрофални. И те едва ги издържаха до края на пълнението. Сега започнаха да играят техни момчета, които са минали през тези отбори. И, което и си е похвално, да. Ефективността на, на тази елитна група абсолютно все пак е едно да играеш срещу Лески и ЦСКА, друго да играеш там срещу Берковица и, да, и Никопол. Нищо общо, да. Да проследим сега този ъгъл удар. След него, да, мисля, че за тези 15 минути, както и ти каза, нищо особено до момента, но както казахме, двата отбора явно предпазливо започват това дерби. Доста брак. Сега първи удар, подчертанията на вратата. Сега пак видяхме, пак за да стигне до този удар, толкова беше на играч на Лески в краката, който далеч по-умело и спокойно можеше най-малкото да изчисти, ако не да я насочи. И оттам дойде опасен удар. Сега на нова грешка на десния бек, Макри, как му беше? Александър Макрис. Александър Макрис, да. Той е добър футболист, също беше викан в националните отбори. Получи една тежка контузия преди повече от година. Изкара дълго време така в бокса от тази контузия операция. Сега връща формата си. Пак е в национален отбор. Надявам се. Аз поне това момче го следа по простата причина, че преди време беше дошли едни италиански менеджери. Толкова го беха харесали, че бях готови на секундата да го купат преди контузията. Става просто преди, може би, 3 години. Сега връща формата и е добър футболист. Но видяхме, че направи една голяма грешка. А какво ти е така мнението за случая да бъдат привличани по-млади футболисти да се развиват в силните европейски западни отбори? И не само там. Зависи кой ги взима и как ги взима. Аз съм много против това нашите играчи да ходят, национални добри играчи тук от Лески, от ЦСКА, да ходят по проби по някакви такива отбори, защото мисля, че ние си имаме цена. Това е нещо, което сърби, хървати непрекъснато. Иди вземи от футболист от сърби и хървати, ще говорят за милиони. Иди вземи футболист от школата на Хаджи в Академия Хаджи в Витуру, ще почнат да ти говорят за от милион нагоре, за какъвто и да е млад играч. А ние тук почваме да ги, да, така, или иначе, да ги тикаме, да ги бутаме. Като деволвира, като ще ли? Не, някой уредил, някой направил. Да. Дали е готов, дали става за там, какво ще прави там? Общо взето ние малко като така, като потвърляме ги по такива места. Аз мисля, че ако трябва да отидат в такива отбори, те трябва да ги гледат, да ги харесат, да ги искат, да са готови да ги вземат, не само да ги вземат, а да ги развиват и да ги усъвършенстват. Преди малко спомена за двамата млади играчи. Това правило като че ли не може да бъде използвано по най-добрия начин задължително за двама да почват. И видяхме какво стана и ни смени в 15-20 минута, малко странно и пък удари. Краси типично по-български. Да. Тъпотия на тъпотиите. Измислихме едно правило, което то не само, че не беше ефективно, даже на моменти може би доспа. Сега спорно положение доспа, и доспа за доспа, Левски. Не знам ЦСКА защо претендират, като доспата е безобразно. Ще видим и нов жълт картон, така бурен протест от играчите в червено. Ама защо е протест, като защитника го фана нападател? Топката минава, не в игра, не е излязла. Абсолютна доспа. Значи тук е безспорна глупост, голяма... Колебания, да. Не, безумна грешка на защитника на ЦСКА. Не видях кой номер е и защо го извърши това нарушение. Крум Николов, номер втори, да. Значи грешката е безумна. А картона е за вратаря Кристиян Сотиров за бурния протест. Значи доспата според мен не, въобще не трябва да се коментира. Абсолютно доспа не знам дали мога да се види повторно по времето или след матча. Трябва да се види, но за мен е абсолютно доспа. Така да видим сега. Нека кажем, че и съдията е много добър. Съдията е на нивото. Беше близко до ситуацията, мисля, че не, това е добър съдия. Това е от добрите съдии в А група. Цялата тройка.
Да видим сега. Така трябва да бъде според мен. Капитана на сините Георги Александров срещу вратаря. На такива мачове трябва да бъдат дадени такива съди, за да може. Ето той беше близо, видя и отсъди правилно нарушението. Ако беше друг, щеше нещо да вика, ама топката навънка, не навънка. А виждам, че публиката се увеличава. Наистина прекрасно време. Надявам се да се напълни тук трибуните на базата в Панчарево. Сега обаче... И терена е страхотен. Нека да поздравим домакините за прекрасния терен, който са... По това време на годината наистина трудно по нашите терени. Да видим сега. Технично изпълнение на Георги Александров. Запази самообладание и открива резултата в тази 18-та минута. 1-0 за Левски. След според Вили Вуцов абсолютно... Точно отсъдена значи, дуспа. Дуспата, да, но като игра нищо не показва, че Чилески ще поведе. Абсолютно равностоен матч. Даже може би, според мен, една идея малко превъзходство на ЦСКА. Но в никой случай не е някакво превъзходство, което да кажем, че ЦСКА натискат, изпускат или правят нещо. Може би малко по-трайно задържат на момент и по-добре в трайното задържане. Левски като че ли някакси много бързо в задържането правят някаква грешка и топката преминава в другата страна. Все пак има достатъчно време. До края мога да реагирате. Абсолютно. Не, матчът е интересен. Аз мисля, че този гол може би само да отвори матча. Сега, да отвори и да има малко повече. Защото малко като че ли за този матч малко ми беше заспал. Но тук е грешка на вратаря на Левски. Тази топка на вратаря. Вратаря трябваше абсолютно да вземе. Да... Виждаш, лети от едната врата и защитник е избива в наказателното поле. Значи вратаря, ако е бил на добра позиция, не трябва да бъде повече от метър два до него. Това, може би, нашите вратари трябва още повече да напредват в съвременето, играта с крака. Малко са добрите вратари в България, които играят добре с крака. Малко са. Един Гошо Петков на 44 години може да играе до 65, според мене, както играе добре абсолютно с крака. Аз тук бих споменал Иван Дичевски, не знам, предполагам, имаш също, да, също много технични. Също, абсолютно. Жълт картон, абсолютно много заслужен. Да, ето... поредния жълт картон. Ще има такива моменти в този матч. Бъдете убедени. Аз даже очаквам много повече. Аз тия два възраст, тази възраст, доста мачо изгледах точно тук на червено, на Панчарево. Имаше един матч, който завърши с два червени картона преди две години. Беше интересен, пак беше обрат. 1-0, 2-1. Мисля, че накрая 2-2, ако не се лъжа, свърши. Абсолютно заслужено до момента показаните три жълти картона, но мисля, че с оглед на така. Не би казал, че има някакво голямо напрежение. Значи този е добър съдя и гледа бързичко да препарира, да няма наистина, да няма, защото в това време. Да ги потуши в зародиш, да. Ами не само, тук може да се стигна до сериозни контузии, ако така се продължи да се стъпва на над предела на разумното. Тук да споделя с зрителите, виждам и на двете трибуни така ви персони от червения, от синия лагер, което означава, че от ръководството на двата тима, наистина, това е похвално, следят какво идва отдолу. Сега мисля, че Ъглов удар след този рикошет. Доста категорично отсъждане, както и ти каза на Георги Николов. А то е много близко. Виж колко близко. Виж как е следи играта. Много добре. Много, много, много. Аз виждам и помощниците. Аз познавам те. Помощниците също са така... За Георги Тодоров също имам за първи асистент впечатление. Добри съди. Добре. Ама аз отдавна го казах. На такива мачове водещи трябва да са добри съди. Няколко пъти се подцениха такива мачове. Сложиха се неопитни съди, които определено не можаха да се справят и вкараха по-голямо напрежение, отколкото трябваше да заслужава мач. Абсолютен жълт картон на него. Сега... Абсолютен жълт картон, правилно. Да, за Иван Ангелов, ако не се лъжа. Да, справят контратака. Това е един футболист, който с габровски корени, нека да кажеш, да познавам добре. Така с ниска физика. Както го познавам, може би 7-8 години, откакто е в школата в Левски, чувам се едно и също, че трябва да се налее. Не знам, с бетоноводство, с кой ще го наливат, но той си седи същия. Много качества, много футбол, мирише в него на футбол, стопката е изключително добър. Но мисля, че тази физика, ако наистина налее сила и така в краката си, това единоборство, той може да го спечели, ако е в така по-оптимално функционално състояние, мога да спечели прав, без да се налага да прави този безмислен шпагат, в който да е задължителен жълт картон. То още докато легне, знаеш, че ще получи жълт картон. Абсолютно. Аз и доколко познавайки Дани Моралес, не мисля, че ЦСКА така ще се хвърли така, доста рисковано напред. Постепенно, може би, ще се опита да задегне обръча. И ще видим. Това не мога да го гадаем. Аз очаквам реакция обаче в отбора на ЦСКА при всяко положение. Има добри футболисти ЦСКА. Това, което чух от
техния щаб, че много са се объркали нещата с днескашния състав, с отсъствието на Смоленски. Смоленски е един страхотен играч, национал, който даже в младежкия национален отбор, ако се може стигнеше, да, заминал е за Ловеч. Нещо се е случило. В Ловеч друг играч е заминал за някъде другаде и той е спешно е заминат за там, което пък е супер за него, защото да, ще изиграе в един сезон, ще изиграе в Б група доста мачове. Отново нарушение на Еван трябва да има. Ама не, това за картон, това е. Не, не, абсолютно. Ако му обаче натрупа още едно-две такива, мога да пострада. Тия ускорения трябва да ги така, като се засили, трябва да ги спре. И пак казвам, това според мен идва точно това нещо, че той няма физика и знае, че ако бъде продолен, вече няма да мога да догони да се справи с ситуацията и отива на вабанк, на такива дето. Това е сега блъскане с ръце, с тяло, което е повече от страх, че като го преодолеят, нещата ще отидат в по-негативен план за него и съответно и за отбора. Да, както и ти каза, въпреки че не бих казал, че Левски с оглед на показаното, но все пак шанс за тях, възползваха се, поведоха в резултата. Голяма груба грешка на втори номер, на десния защитник, който направи безумно нарушение. Значи, никой не мога да убеди, аз от тук от позицията, която съм 100% гарантирам, че има нарушение. Сега, дали има нещо друго там, малко ми беше на мен съмнително Патрик Галчев, дали не беше в позиция на засада, не мога да преценя тук, защото сме по диагонал. Не протестираха, да. Да, но за нарушение, че имаше, няма спор. Пак казвам, съдята до тук е перфектен, справя се, респектира ги, не разрешава. Има пак излишни нарушения, такива спортмени беше... призвики. Ще е взривоопасен матч, няма шанс. И Левски няма право при тази разлика да не иска да спечелиш. Иска да спечели ЦСКА, според мен, и да не загубиш, ще е в позицията на печеливш. Лидер, да уточним, уважаеми зрители на B1B Action TV, че ЦСКА е начало с 40 точки, Левски са на второ място с 35, така че ще се завържи интригата, ако сините успеят да запазят. Още сме твърде далеко, разбира се, от края на матча. Левски с 38, но с мач повече, защото играха с Пирин. 38, но мач повече, което по същество си абсолютно прав. 5 точки е разлика. Докато сме още в центъра на терена, някакво думи да споменеш и от двобой, който идваш буквално от стадиона. Славия срещу Черно море 1-1. Един много интересен матч, който се очакваше с напрежението, за предвид на това, че двата отбора беха на една или на две точки, ако не се лъжа. Мисля, че 31 на 33 или 32 на 33 като точки, не налъжа, но на една-две позиции. При всяко положение, ако Славия беше победил, щеше да изпревари Черно море. Да, Славия беше с 28 на седмо място, Черно море с 30 на... Значи 28-30, точно така, да. Две точки разлика. Да ти кажа каква като матч, един матч, който премина на два лица. Първото по време определено Черно море беше с една идея по-добри отбор. Вкара гол, имаше възможност да увеличи предината си, да направи още не много, но едно-две положения си имаха. Слави бяха изключително безидейни и така неорганизирани в цялостен план и в защита и в нападение. Обратно на това Славя направиха доста промени през второто по време. Сега претенции за Дуспа. Не мога ти да... видя ли, аз не мога да видя нищо. Пред мен е куп от играчи, да, точно. Нищо, аз абсолютно нищо не видях. Но... Нито мога кажа, мисля, че отново беше на добра позиция главен съдия Георги Николов. Той беше близо. Какво беше, що беше? Абе, ще има искри, то е ясно. Тук е напрежение, да, още едно нарушение на Патрик Галчев. На Патрик Галчев. Сега да видим. Веднага ще има жълт картон. Ще има червени картони, тук се обзалагам на каквото искаш. До края на матча има червени картони. Подписан за ръце и то няма да е даже, според мен няма да е един. Ако ме питаш както върви мачето, което пак е съответно нормално. Аз пък да ти кажа, не се страхувам от червени картони. Ако съм пет, нека момчетата, нека да горят, нека да играят, нека да се борят. Ако друго не можем, ние нашия футбол поне мога караме доста повече борба, ентусиазъм. Нещо, което на доста мачове така, като го видя и като няма качество, и като няма и борба, и то вече става негледаемо, непродаваемо, некоментираемо. Видях обаче, Мечо Телкиски се скара здраво на Патрик Галчев за картон. Ами безмислен картон. Виж къде е то. Жълт картон на 70 метра от вратата, от собствената врата. Нито предупрежда, нито беше готово за атака, закон. Безмислен. Значи, такова отиване, това е един картон, който сега при всеки някакъв втори фаул подобен, ще даде възможност да бъде провокиран, да бъде изгонен. Безмислени картони. Ще ги има картоните, но такива на такова место са безмислени. 70 метра от вратата абсолютно според мен не е нужни. Виждам, че Дани Морали се спрати двама или трима от своите футболисти я загряват. Може би на полувремето или не знам. Едва ли по-рано ще припреме някакъв промяна? Още до тук коя минута е? Тук сме 20 и...
седма вече. Не искам, искам да видя обаче нещо, което не виждам. Искам да видя някое индивидуално изпълнение, да видя някой футболист да вземе топката, да протолесат противник, да подаде пас кори. Нещо хубаво, което като общо взето тактическа битка в една така, ето виж и тук, един отбор след пас, кафал, шпагат. Общо взето матч отива на една битка. И така или иначе двата отбора, пак казвам, индивидуалностите трябва малко да, малко повече да изкочат напред. Така, видяхме се едно грубо влизане отново на Богдан и Костов. Прекрасно отношение на съдята. Вика двамата капитани им дава, дава им тончи. Така, така матчът ще отиде в друго. Той няма какво да направи. Ако те продължат този ранг, да си продължава с картоните, с картоните да, да, да ги разреди. Ако така продължават. Той е длъжен да им каже. Не, че двамата капитани направиха нещо. Нито един и нито другия виждам да дава някакви указания на своите съотборници. Но съдята направи това, което можеше да направи. Да вземе превентивни мерки. Повече това не може да направи. Битка, че ще има, ще има. Въпросът е да е в рамките на правилата. Това, да, което ти виждаме, е Еван да вземе топката и също трима. Че трима да се опита да ги излъже. Ето сега много хубав пас си извеждаш. Да? Убийствена грешка. Увисна на тук, десния. Убийствена грешка. И прекрасно изпълнение. Е, сега много красив гол. Много красив гол. А, не. Аз мисля, че като красота, да, но много големи грешки. На десния защитник на Лески и на вратара. Вратара, та топка трябва да... Ако не се лъжа, Алекс Дончев е голмайстор. Асен Дончев. Асен Дончев, точно да, така, с номер 20. Един добър играч в националния отбор. Не съм сигурен дали е той, но ако е в той... В близки ъгъл. Асен Дончев е голмайстор в тази 28-а и 9-та минута. Но както и ти каза, Иван Топалов не се бе позиционирал по най-добрия начин. Ми не, близки ъгъл, може там, да е. Топка не мога, той е сплескал вратата си. Трябва да извади. Е, не е добра реакцията. Никой случай. Сега не мога да кажем, че вратара е само виновника, но, но не е добра реакцията. Му най-голямата грешка. То започна от грешката на да, което увисна защитника. Това е убийствена грешка, която не може така. Той нито, нито участваше в... Ако отстъпи, поне ще го подгони. Няма да го допусне този нападател да влезе топката сам така в краката в наказание. Със сигурност става по-интересно сега един на един с... А, да. Продължава с тези така, искри, които... Не боря до нищо. Добро, Дани Морале, сега виждаме как Башчински прегърна Патрик Галчев, но му обясни, че по-спокойно малко да действа. Еми, надявам се да се успокоят играчите на двата отбора, така напрежение, може би тези начални минути. Значи аз мисля, че тук е много, много голяма роля играе класирането и борбата за точките. Първи, втори, едните искат да бият, другите искат и те да бият. ЦСКА знае, че ако го спечелят този матч, вече на 90%. Ще дръпна доста сериозно. Ще спечелят титлата. Нека все пак, нека никой не подценява. Това остава в историята на, на клубовете, в историята на тия млади момчета. Ето както и ти каза, сега Богдан Костов се опита да направи такъв индивидуален самоцелата на пробив. Богдан Костов е един добър играч, който беше десен защитник и десно крило. Той е 2002 година. Той също притърпя една тежка операция през минали януари. Доста време беше предна кръстна връзка, беше извън строя. Сега се завръща на нетипична позиция. Вляво е сложен, виждате. Той беше и крило, и бек. В един момент беше бек. Беше в националния отбор за 2002, когато този отбор го имаше. Много, много перспективен млад играч. Много, наистина. Но нека не забравяме, пак казвам, той след така едно сериозно, сериозно лечение от контузия. Патрик Галчев също е един играч, който така, прави добър сезон, прави добра година. Той от миналата година, още когато беха 2000-та година, той като 2001 беше в старшата възраст, изигра. Него, за него това е втори сезон в елитната до 19. Независимо, че не беше добър като сезон миналата година за Лески, но той натрупа мачо, натрупа опит. Подписа и договор преди известно време с първи отбор на Лески. Доколкото знам, 3 годишни, не съм сигурен сега как са, какво са, що са. Направи така нужните 18 години, за да го подпише този договор. И така или иначе прави добър сезон, от него зависи какво ще е неговото бъдеще. Защото всички знаем, че особено те момчета родени 2001 година,
тази година им е последната. Последна, и до година трябва да решава път. Решава се къде да тръгва. А, на какво ниво? Те вече нямат право да играят в юноши. Тези 2 и 2 имат време да понатрупат опит, да поизраснат, да имат спокойствие, примерно да са тук в клубовете си, защото и да не ги вземат или да ги вземат първи отбор, като не играят първи отбор, ще играят в юноши. Но когато са завършили юношката кариера, за тях е най-лошо да седат като резерви. Или пък да отидат в ВЕИ и там, в другите групи. Това казвам, това ще е развитието. Нивото им какво ще е? Ще останат ли в тия клубове, ще отидат ли в други клубове на това ниво, по-малки или примерно с по-малки претенции? Дали ще отидат някъде в Б-група да играят като по-млади? Дали ще отидат пък някой може да отидат и в Б-група? Това носи позитиви, смисъл, ако по-мъжки влизаш. Това, че отиваш в Б-група, не значи, че връщаш назад. Напротив, на момент и може да се окаже, че е много по-добро. Много, много играчи, мога да дам много примери, които минаха като преотстъпени в други клубове и се върнаха по-силни от това, което са били. И направиха опит. Опит е много ценен. Опита с мъжкия футбол. Въпросът е, като те пратят некъде да отидеш да играеш, как го приемаш? Дали го приемаш да отидеш да работиш, да или като наказание. Или да. Като наказание. Това е най-лошото нещо. Когато мислиш, че си наказан, нещата не се случат. При малко да отбележим само един далечен шут на Ремзини Джип, право в ръцете на вратаря Кристиян Сотиров. Хубав удар. Ми да, вече 33-та минута от началото на дербито на 17-ти. Ще да ми бъде интересно, ако в игра беше Мартин Петков като централен нападател за Левски, защото знам неговите качества и възможности. И ще бъде реч по-опасно за ЦСКА. Тук сега съдята беше близко прецени. Аз го приемам това, че и двете не ги свири. Едното и другото може да свири в едната и в другата посока. Пусна. За мен ние тук в България имаме малко по-такъв изкелеферчен, според мен, направо казано тъп критерий за тия единоборства. Аз мисля, че тия единоборства във въздуха повечето трябва да бъдат пуснати. Когато има участие на ръце, да, окей, дай фал. Но когато е тяло в тяло, ние само в България даваме за такива нарушения тяло в тяло картони. Фал, извинявам се, не само картони. Фал. Сега добра може атака на капитана Ровенски. Все пак би накрая трябваше да даде фал. Александров. Добра комбинация тук за червените, но последния пас не беше точен. Сега обаче ето виждам, че капитана на червените с Йоан Баларенски явно ще се може да получи медицинска помощ. Не видях да има толкова твърдо влизане, но... Йоан Баларенски е добър футболист, също познавам го много добре. Той е в националните отбори. Повечето му, може би малко по-основната му позиция е пред защитниците, като опорен полузащитник или като така наречените вътрешни халфа, които могат да изнасят топките, които той може да играе в футбол. Той е еднакво добър и в защитен и в офанзивен план. И затова основната му позиция е там. Може би тук са преценили. Тази двойка е интересна. Той е върнат от средата на терена и нека да кажем, че другият централен защитник до него, Симеон Чатов с номер 3, е бивш играч на Септември. Той отскоро е в ЦСКА, мисля, че от. Или от лятото, почти сигурен съм от лятото, който е типичен левбек. Значи той е цялата му кариера премина като ляв защитник, сега е вкаран като ляв защитник, което така или иначе ме изненада. Другия пък, номер 16, Кристиян Атанасов. Да. Той пък е 2-2. Той пък е централен защитник. И беше в национална отбор като централен защитник. Добър футболист, също много добър футболист. Интересна ротация, може би. Да, може би така са преценили, така са решили да развиват отбора си, което няма нищо лошо. Тези треньори работят с тях, познават тези момчета и им дават път на развитие. И знаят какво очакват от тях. Това е идеята за развитието на всеки един от тези играчи. Но все пак, нека си говорим, Левски и ЦСКА, ако си тук само да присъстваш и нямаш идеята, нямаш менталитета да искаш да си в тия първи отбори, по-хубаво не се фащи. Сега доста центрирано продължава атаката на червените, да? Добро заставане тук с тяло на Костов и добре се справиха. Тук преди малко за въздушните двобоя, според мен съдиите се подсигуряват да не би да стане някой неволно. Краси, това като цяло в България, аз не говоря и при нощите, в мъжкия футбол много, много се свират тези единоборства, много се накъса. Значи говорихме си тук с хора, които разбират от футбол, така седахме 1-2 пъти на такива тежки дискусии. Колкото се накъсва в България футбол, това го няма никъде на запад. Нали? Всяко единоборство да се свири фал, който изока, некой само като изокаш, айде фал. Е, не става така, няма файда футбол, губи от това нещо, накъса се. Никъдето един път тарета ни играе много бавно. Е, абсолютно не нужен фал. Но е фал, не може да не бъде отсъден, защото е опасен. Да, на Александров този път ще се размине с предупреждение. На кантар. Така е преценил. Сега той не може. Четох една статистика, че в България чисто игрово време се около 50-52 минути, което наистина е много малко от 90.
Не знам, другите първенства бяха с 60-70, стоиха до някои от европейските. Пак казвам, нека да ги има, ама нарушения, които са нарушения за дърпане, за фаул. Ние тук всяко едно единоборство, което се случи в горе, като се ритне топката във въздуха, и ако един играч изохка и изахка и падне на земята и се свири фаул в другата посока. Просто критерия на всички и на играчи, и на съди е такъв, че много... И после викат, ама той не ни даде фаул, ама той не това. Трябва просто някак си футбол да остане малко по... да се пусне малко повече единоборство. Да, там където има ръце, там където има такива влизани отзад, абсолютно задължително да се свирят нарушения, свирят картони. Ама ние затова, ние затова и страдаме в нашия футбол. Абсолютно, да. Защото като дойме в Европа, правим ги ти идиотски фалове отзад и отстрани, не се санкционират. И като дойме в Европа, тия всичките идиотски фалове отиват на картони. И погледни всички важни мачове. Още ми пред очите, примерно, последната катастрофа на Лудогорец, която в европейския футбол, с двата червени картона в Испанио. Да. Тъпотия са тъпотия. Всеки ще кажем, България не ме ги дадат. Те поне, защото не им се дадат България, затова навън, като излеземе и страдаме като, тук си много прав, като да луди. Тие нарушения, да, нека се оценяват, нека да си се дават, нека да бъде. Но където са средата на терена, тие такива единоборства, тяло в тяло, рамо в рамо, не мисля, че ето и това, никога не трябва да бъде свирено фал. Ако беше паднал играча на ЦСКА Долка, България на 90% ще даде фал. Това е фал. Ето, двама души отидаха по турци, абсолютен фал. Поредно статично положение за армейците. 38 минута, уважаеми зрители на Биома Биекшен ТВ. Наблюдавате преко дербито на 17-я кръг в елитната футболна група за юноши до 19 години. ЦСКА и Левски един на един, след като Александров, капитана на сините, откри от дуспа в 18-та минута. Асен Дончев изравни с красиво попадение в 28-та. Така че към края на това първо полувреме, до момента като че ли справедливо равенство? Абсолютно справедливо равенство и логично. И справедливо и логично. Това, което виждаме на терена, пак казвам, аз мисля, че ако Левски иска да спече мача, със сигурно искат. Трябва да направят нещо повече в офанзивен план. Малко е, което правят. Да, добре се отбранява, добре са позиционирани, добре се придвижват, но много малко е в офанзивен план. Нямат нужното нито количество като атаки, нито количество, нито като качество атаки. Няма нито острота. Мисля, че всеки един отбор трябва да има някаква стратегия как трябва да се отбранява и евентуално следваща стратегия. Това също не е. Това е от така наречените единоборства, дето... Отново Айван Ангелов. Не е фал това. А за мен е България, само България ще го свири. Никъде навънка не ме свири фал. Тук, доколкото разбрах, главният съдия Георги Николов към делегата да се успокоят малко феновете. Фърлят снежни топки. Снежни топки към играчите, които да... Няма да има убити и ранено снежна топка, но пострадал мога да има винаги при всяко положение, защото една снежна топка, ако попадне в тила на някой, независимо на собствен или на противник, тя случайно мога да го оцели и да бъде така доста болезнена и да го изкара от игра. Абсолютно, да. Феновете по друг начин мога да подкрепят своите много елементи. Навсякъде това нещо. Няма как да го коментираме, че не се случва. Сега рикошет е един от редките малко ъглови удари в... Ами, защото малко атаки има. Общо взето 80% от нещата, ако ме питаш мене, се развиват някъде в средната зона, в средната третина на игрището, ако разделиме терена на три основни части. Първа, втора са пред двете врати. Средната в средата 50-60 метра, която винаги по принцип е най-голямата, защото там най-много нещата се развиват. И тук сега мисля, че още повече се развиват там. Много са малко нещата. Тук се разминаха доста и добър шанс за червените. Точно Крум Николов имаше тази възможност да стреля. Изключително неточен. Не му се получи удара. Две минути продължение. Да, тук ще разбирам, че ще има две минути добавено време на първата част. Доста своевременно решение на главния съдия Георги Николов. Така че имаше няколко спирания на играта. Мисля, че е нормално. Абсолютно. И картоните, и там имаше разправия. Най-малкото... При всеки един картон имаше намеса на лекарски щаб. Фаловете за картоните, всичките бяха съпроводени с тежки влизания. Ми да, надявам се, както ти каза, мечът е Лкиски, със сигурност може би ще внесе някакви корекции през второто по време, да виждаме по-агресивен Левски. Не, някакси, по-да има някаква, аз това казах, стратегията му за вкарване на гол на Левски, малко
Не мога да я фана още. Дано да има някаква стратегия, нещо. Дали ще е на бавна атака, дали ще е на бърза атака, дали ще е на... Сега хубав пробив на Иван. Може би пропусна момента да центрира, но все пак... Тук според мен вратаря трябваше да излезе при Стиров. Ами... Абсолютно, беше балонно центриране, но това, че не излезе, грешка. Не е и грешка станала да си подсигури вратата. Виждам, че и Дани Моралес не е от най-доволните в момента, с оглед на развитието. Но... Маче е висяш при всяко положение. Както стана една грешка, която видяхме с дуспата, може стана още една е да загуби мачета. Той трябва да е сигурен, че това не мога да го успокоява. Не мога да му дава спокойствие в играта. Това още повече, знаеш, че при моите футболисти има такива редувания на силни и на слаби Непостоянни са моменти, където всяка една грешка мога да коства така наречената победа. Или... Сега отново Дончев, така добро впечатление. Отново грешка на десния защитник. Свърли се отново, там направи страхотна грешка. Страхотна грешка, не знам защо се изхвърли. Така е, така. Или иначе увисва на чисто футболен език, казано, увисва, засилва се, нито отнема топката, нито влиза в единоборство. И то не за първи път, ако кажем, че един да е грешка, но това вече става човека с неговата зона заминава в атака, без той да му повече да му противодейства. Няма го, вече го няма. Той е свърлен напред и го няма в дефанзивния комплект. Да видим сега последните ми добавеното време на това първо по време, дали ще има някой от двата отбора да се съчетае някаква хубава атака да се заре, но виждаме, че всичко се стига до центъра и до там. Още една грешка. Грешка, страхотна грешка, но сега на другия защитник крайно. На Боби Костов, който вкара топката. Прави си реверанс и играч на ЦСКА отново Росен Петров, мисля, че е на терена. Добра атака до тук, да видим има ли добро центриране. Отлично. Центриране, но... Отлично, ако е с метър и половина, два назад, не е назад. Няма шанс. Така, да се надяваме, че няма нищо сериозно. Как да има някакво тежко единоборство в случая, но... На мен ми прави впечатление, че освен, че заряд има, играчите се държат добре. Няма да оспорват съдийски решения, няма да влизат в такива някакви пререкания с противника, което е наистина похвално. Защото сме свикнали в наша действителност за много след показване на картон, каква реакция или пък при нарушение. Не само всяко ново съдение. Освен при дуспата, никъде друга да не видях някаква реакция спрямо съдията. Ето един добър жест. Да, ето ферплей. От страна на Левски. Аплодисменти. Да, би трябвало да са повече случая. И това е нещо естествено, което са длъжни играчите да правят. Това е друг въпрос, че ние си мислим, че не сме длъжни, но аз мисля, че е абсолютно задължително това нещо. Грешен пас. Получи, да, абсолютно. Явно според мен и чакват последния сирийски сигнал. За... Да, и двата отбора според мен чакат. Нова грешка на късмет, че не може да... Наистина има проблеми в тази зона, мисля, че ги е забелязал. Телкийски, не искам да му се бърка правото. Ние не сме никой, за да му даваме съвет. Но на няколко пъти вече е доста. Но там Левски е уязвим. Видимо, че е уязвим. Там дойде в първата минута положение, гола дойде от там и още една-две горе до опасности. Говорим за Александър Макарис. Не, те дойдоха директно от човек на фланга, оставен, който стопка в крака, трябва нещо да измисли, да центрира, да шутира. Така, мисля, че това ще бъде и последната, може би. Така, и аз мисля, че ситуация... това е последната ситуация на... Патрик Галчев ще центрира сега. Беше оставен и покрит. Тук Йордан Георгиев с глава стреля покрай вратата. Отново недобра ориентация на защитите в червено. Беше длъжен да намери по-добре топката, много чиста, много добро центриране и беше намерен сам играча, който имаше време, дигна се добре, обаче... Грешка на ЦСКА в момента, не можаха да се ориентират, може би. Да, просто беше абсолютно сам. Имаше пълната възможност от 3-4 метра да насочи топката, трябваше само да оцели вратата. Според мен изтече добавеното време и Георги Николов, да, като вкара топката в игра, ще свири. И обаче може да позволи още една атака. Възможност за ЦСКА сега. Той си поверя доста силно топката и
нарушение в централната част. Който, ако ме питаш, мене трябва да има жълт картон. Картон, точно. Браво, така, да. Браво. От този път съседателът, да. Това е Даниел Иванов, дигна ръка и се браво. Призна. Браво на съдията. Пореден жълт картон, ако ги боря правилно, мисля, че станаха вече 6. Според мен са повече. Ще ги отушим на почивката, но доста... Ето го последния серийски сигнал на главния съдия Георги Николов от София. Така след 45 минути игра, отборите на ЦСКА и Левски се отеглят при равенство 1-1, след като сините откриха от ДУСПА с гол на капитана Георги Александров. По-късно Асен Дончев изравни. Интересно първо по време с доста жълти картони. След кратка пауза и най-интересните моменти. Отново ще се върнем тук на базата Пачурево да проследим и втората част на сблъсъка между сини и червени.